От незапомнени времена, всяка година на сирни заковести, селото Мълци, рано сутринта, кукерите и няколко персонажа, Булка, Женик, Камила и други, се събират в читалището и тръгват из селото. Влизат във всяка къща да пропонят злато, да благославят за здраве и за рехет. Кукерска група при читалище Светлина Дунавци е носител на много награди. Довени дошли, приятели! Много са красиви вашите моби! Какво слагате кълва? Добре! Ето сирни заговесни! В селато на си община казала. Хайде, хваната е! Сълзичката е капната! И сега е ред на дунавските кукери! Мобани са съсирене, погашва и пътне с вино, червено вино. Yeah.
беше представен пред всички нас. Ставите ли изкупаните? Ставите ли изкупаните?